Милена Ангелова, заместник директор на Алианс Франсез Варна, и Стефани Дюмортие, аташе по сътрудничество в областта на френски език от представителството във Варна на Френския институт България, са гости в студиото ни тази сутрин. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Да уточня предварително, с госпожа Дюмортие се разбрахме, че ще има превод в ефир за всеки случай, въпреки че по мое мнение тя говори много добре български. Но, за да сте спокойна, госпожа Ангелова ще помага. От кога е въведен термина франкофония? Какво точно означава франкофонията? Ce terme a été proposé par un géographe français qui s'appelait Onésime Reclus. Този термин е предложен от един френски географ, който се казва Onésime Reclus. En 1880, donc c'est déjà un terme très ancien. През 1880 година, това е един термин от доста отдавна. Et c'est un terme donc, qui désigne des gens qui partagent la langue française, qui utilisent la langue française, et les pays qui l'utilisent également. И термина франкофония означава хората, които говорят френски, а също така и страните, в които се говори френски. Как премина този ден във Варна? Какви събития бяхте подготвили за отбелязването на този ден? La particularité de la Bulgarie, c'est qu'on ne célèbre pas la francophonie un seul jour, on la célèbre pendant tout le mois de mars. Това, което е специално се отнася за България, това е, че деня на франкофонията в България не се чества само един ден, а през целия месец март. Et tout au long du mois de mars, on a organisé des événements qui sont soit pour les publics scolaires, soit pour le grand public. Ce sont aussi bien des concours que des projections de films, que des soirées thématiques. Мероприятията ни бяха насочени както към ученическа публика, така и към широката общественост, като имаше голямо разнообразие от типове на различните събития, конкурси, тематични вечери. Nous avons reçu une écrivaine française, notamment, qui restait toute une semaine et qui a organisé des ateliers d'écriture et qui a présidé un concours de lecture qui était fabuleux. Гостуваше ни през цялата седмица френска писателка, която участваше в различни ателиета за ученици, също така в журито на един конкурс, който организирахме. Et puis l'un des événements qui va arriver, c'est un rallye francophone qui est organisé pour les élèves de 8e et qui est un événement absolument drôle et enthousiasmant pour les élèves qui doivent répondre à des questions en se rendant d'un stand à l'autre dans la ville sur des thèmes francophones. И едно от най-вълнуващите мероприятия предстои. То е насочено към ученици от 8-те класове на френските паралелки в училищата в Варна. Изключително интересно, вълнуващо мероприятие, защото се състои в това да има различни пунктове, разположени в града, където им се задават въпроси на тема френски език, франкофония, и те трябва да отговарят, макар и в подготве. Имало е предишни години такива събития, защото си спомням, че сме говорили с вас пак за такива препитвания на учениците. Как се променя присъствието на френската култура у нас през всичкото това време, откакто вие сте в Алианс Франсез? Промяната е, може би, в това, че тя достига до все по-голям брой участници в различни възрастови групи, тъй като всяка година идват новите съмишленици на Алианс Франсез, новите франкофили, които в последствие стават франкофони и участват както в културните ни събития, така и започват да учат френски език при нас. Въпросът ми е към вас, защото не може дама, която е французойка, да отговори на него. В коя посока е по-трудно освояването на езика? От български на френски или от френски на български? От това, което ви имате като опит, което виждате с хората, какво става? Зависи каква метода се използва. Един език никога не може да бъде труден за човек, който е толкова мотивиран, за да научи езика и той да му служи най-вече като инструмент за общуване, за опознаване на чужди култури.
че е много трудно да се отговори конкретно на този въпрос. Едното или другото? Нито едното, може би. Вие от колко време учите български? J'habite ici depuis 3 ans et demi, mais je n'ai pas tellement eu l'opportunité de prendre des cours, malheureusement. Heureusement, j'ai mes collègues bulgares au quotidien, mais je regrette vraiment de ne pas avoir pu prendre de cours pour mieux parler la langue. От 3 години и половина Стефания е сред нас. За съжаление, не остава много време, за да изучава български, в смисъл да посещава курсове. Но благодарение на това, че ние общуваме ежедневно както на френски, така и на български, бих казала, че тя има много добро ниво на български. Аз също чух и бях наистина изненадана, защото си спомням първата ни среща, тогава mm-hmm. още не смехте толкова да говорите български, не разбирахте също, mm-hmm. а сега разбирате почти всичко, каквото казвам. И според мен наистина говорите добре. Да се върна към събитията по повод този специален месец. Гост беше посланика на Франция в България, господин Ксавие Лаперди Кабан. Кажете повече за участието му в честванията на годишнината на гимназия Фредерик Жулио Кюри. Alors nous avons eu la chance effectivement de recevoir l'ambassadeur pour participer à trois événements. Donc le premier c'était l'anniversaire les 57 ans du lycée Фредерик Жулио Кюри. За нас беше огромно удоволствие и чест, че посланникът на Франция в България ни посети през този празничен месец. И по време на неговото посещение имахме три значими събития. Първото от които беше честването на 57 годишнината на френската гимназия, знаковата френска гимназия във Варна, Фредерик Жулио Кюри. Alors, bien sûr, il s'agissait de participer à l'anniversaire, parce que chaque année, c'est une fête incroyable qui rassemble vraiment des centaines de personnes. C'était aussi pour remettre un label qu'a obtenu le lycée l'été dernier. Un label qui s'appelle Label France Éducation, qui récompense la haute qualité d'enseignement de la langue française, et pas seulement de la langue française, mais en langue française, et le niveau d'enseignement de l'établissement. Et pour remettre les palmes académiques, donc une distinction, à une collègue qui enseigne le français et qui a fait une carrière tout à fait extraordinaire. Повод за посещението във Френската гимназия, разбира се, беше грандиозния празник, който всяка година се организира там. Но също така и по случай откриването на знака Education, който беше, с който беше удостоена Френската гимназия през лятото на миналата година. И който знак всъщност е едно признание за високото качество на двуязичното обучение на френски и на български едновременно, както и връчването на академичните палми на една от преподавателките от гимназията. Има и друго събитие, за което трябва да поговорим. Откриване на новата сграда на Международното френско училище. Mm-hmm. Oui, tout à fait. Donc ça, c'est la deuxième célébration à laquelle a participé l'ambassadeur, puisque l'école française internationale de Varna, nous on l'appelle l'EFIV, a déjà grandi et accueille 148 élèves. Donc à présent, ils sont répartis sur deux bâtiments qui sont à 100 mètres l'un de l'autre. Et donc voilà, c'était l'ouverture officielle de ce second bâtiment. Да, в действителност, второто голямо събитие, на което присъства посланника, бе откриването на втората сграда на Международното френско училище, което ние за по-кратко наричаме ЕФИВ. И това е показателно за факта колко се разви това училище. Достига вече 148 ученика и има нужда именно от втора сграда. Увеличава се очевидно интереса към френския език. И присъствието на, пак казвам, на тази култура във Варна със сигурност е от голямо значение за въобще за международните отношения, за отношенията между нашите страни и за обогатяване на културата. Какви събития още можем да очакваме до края на месец март? Има още една седмица и няколко дни. Alors, il vous reste encore la possibilité d'assister à deux projections. Demain, il y aura une projection sur le thème « J'ai à cœur ma planète », parce que c'est le thème cette année de l'Organisation internationale de la francophonie. Donc, on va passer un film documentaire sur Fukushima et sur le nuage qui reste au Japon.
Et puis, il y aura donc bien sûr le rallye francophone des élèves et encore une projection de films. Cette fois-ci, ce sont des courts-métrages qui ont remporté des prix et notre café polyglotte aussi qui clora le mois. Предстоят още интересни събития, освен вълнуващото, за което ви говорихме, франкофонско рали, тъй като темата на Франкофония 2015, според мотото на Международната франкофонска организация, планетата ми е свидна. Ние ще прожектираме един филм, който предстои утре, на тема отношението ни към околната среда и въпросите за екологията, които ни вълнуват. Филма утре е за Япония и събитията, които се случиха след цунамито. Също така ще имаме прожекции на документални филми към края на седмицата и, разбира се, традиционното кафе Полиглот, месечно издание, което е много силно очаквано от нашите симпатизанти, членове и приятели. Какво се случва на това кафе Полиглот? Че толкова много всички го чакат. C'est un événement dont on est assez fier parce qu'il permet de rassembler pas uniquement les francophones mais tous les gens qui parlent des langues. On donne l'opportunité pendant ces soirées de pratiquer les langues. Donc souvent il y a l'anglais, l'espagnol, le français, l'italien, le russe. Et on invite donc des natifs de ces langues et on met juste les gens en relation pour qu'ils puissent parler avec des natifs ou des gens qui sont à l'aise. Donc c'est des rencontres informelles autour des langues, mais pour pratiquer le plurilinguisme et s'amuser avec les langues. Това е едно събитие, което е насочено към поощряване на многоязичието. То събира хора, говорещи различни езици, които могат да бъдат с майчин език или просто да практикуват това, което са научили в неформална обстановка. Начин, по който е най-добре да преодолееш именно неудобството от това, да кажеш това, което си научил, т.е. да го реализираш на практика. И се получават действително много приятни вечери. На различни езици се говори, в зависимост от това какви представители на кои езици ще дойдат. И всеки месец ли се случва това? Oui, on l'a lancé cet événement pour la Journée européenne des langues en 2011 et depuis on le fait une fois par mois et on change de lieu pour que les Varnuotes et les étrangers découvrent de nouveaux endroits aussi. Но от Деня на езиците през 2011 година, когато беше първото издание, не сме пропускали и месец до сега. Идват много варненци. От различни държави, от различни вече държави. Варненци. Да. Много се радвам, че организирате такива срещи, защото знам колко е трудно един чужденец да живее в една държава, където има трудности с езиците, но благодарение на вас очевидно тази дистанция се скъсява и се радвам, че се случва така. Пожелавам ви успех в организирането на всички събития за напред, не само в рамките на месец март, всичко за в бъдеще, което планирате и ще ви очаквам отново в студиото. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря и аз за този разговор.